това няма да се разбере много. Така ли? Ами, Говори с мен, айде, казвай ми, какви са претенции. дължината в никакъв случай. Да я Колко давам. балияж правим? Нежен, колкото по-ръсо, толкова повече дължини. Така ли? Виж, косата ти е сравнително добро състояние, въпреки че сега е изправена, но са ти филирани връбчетата и ако ги изсветлим по някакъв начин, няма как да не оберем поне толкова. И колко? О, не, това е много по-малко ще трябва. Много по-малко. Колко русо? Мисля да започваме с много. Не знам, нещо средно може би. По-естествено да изглежда. Да, но да не е много малко. Белите, да си ги белите. Аз ги късам, няма, може и да ги няма. Не дейте, после стърчат само Знам. повече. Като цяло, мисля, че успяхме да пощадим дори и дължините. Трябва да се снима от всички страни. Да, между другото, май е много наистина. Леле, майко, това не съм аз. Наистина. Пишете вие какво мислите. Чао! Много ми харесва.